Ай! Давай, давай, цигари ще пушиш. Ай, сега да видим, ще пушиш ли цигари. Качи се, качи се на мотора. Цигарки. На втора е по-малко газ. На втора е, примерно, не знам бетата как е, ама предполагам, че на втора трябва и с по-малко газ. И съединителче малко и малко газ. Защото ти като даваш толкова газ, то се вкопава.